Здравейте на всички! Вече е септември месец, сезона на туршиите, има изобилие от зеленчуци и сега е момента да си направите най-вкусните туршии. Днешната рецепта ще е за една много вкусна, бърза, лесна туршия без стерилизация. Аз съм сложила в буркани туршия с зеле, моркови, чушки. Червен лук пробвах. Не съм ги отварила, след малко ще ги отворя и ще ги опитам, защото ми е много интересно и на мен. Тиквички, червено цвекло, чесън, краставички, няма как без тях. Чорбаджийски чушки, люти чушки от тези маничките. И съм направила един буркан, нарязани краставички с моркови. Правя една бърза дегустация, да кажа своето мнение и след това ще ви покажа как и вие да си ги приготвите. Започвам от туршията. Аз съм отворила буркана предварително. Опитвам зелето. Много е хрупкаво. Искам да ви кажа, че туршията е страхотна. Леко кисела. Много са хрупкави зеленчуците. Определено ще направя доста от нея. Сега. Тиквички. Изненадващо, но са много твърди. Интересен ми е вкуса обаче. Мислех, че това ще е тотален провал. Но не. Много са вкусни. Не съм очаквала, между другото. Май съм прекалила с лука. Трябва по-малко лук да слагам. Това е червеното цвекло. Има страхотен цвят. И е много твърдо. Супер е. Лука ми е интересно. Всичко е просто страхотно. Отварям киселите краставички. Видях, че не съм напълнила буркана догоре, дано това да не е проблем. Явно е проблем, защото отгоре са меки. Затова е важно догоре да са напълнени. Супер са. Тук имаме кисели краставички с моркови. Моркова много добре се е вкусила от краставичките. Тези краставички, които ги нарязах, са краставици гергана. Малко по-меки са от другите корнишончетата, но са много вкусни. Чорбаджийски чушки. Страхотни са за яхнийка. Още от сега виждам, че са хрупкави. Туршийка от чорбаджийски чушки. Направете се. За последно се оставям чесъно, защото той ще е, предполагам, с много интензивен вкус. Лютите чушки въобще няма да ги отварям и да ги опитвам, защото люто не обичам и не знам как ще съм до края на видеото. Доста силно мирише. Този чесън е супер лют. Обаче е с много интересен вкус. Туршия от чесън. Определено няма да е последния път, който правя. Но това ще свърши доста бавно, затова че слагам ги всичките тези буркани в хладилника. Да си ги похапваме. А сега да преминаваме към рецептата и да ви покажа как да си направите и вие тези вкусни туршии. Мисля тази година да направя повече от туршията, защото миналата година не ни стигна. Затова имам зеле, то не е българско или поне не е такъв сорт, който ми се иска. Аз чакам нашето си българско зеле кюсе. С него се получава най-хубаво. Режа го така на по-едро. Ще използвам зеле, моркови, чушки. Това са ни, може би, едни от последните чушки в градината. Целина стръкове, черен пипер зърна и зърна бахар. На дъното на буркана слагам едно стръкче от целината, 2-3 зранца черен пипер и 1-2 зранца бахар. Слагам зелето. Тази туршия първо се нарежда всичко в бурканите и след това се залива с маринатата. Моркова го режа на шайби. Съвсем леко притискам, не искам да смачквам зелето. Може да сложите от който зеленчук предпочитате повече. Децата обичат повече моркови, затова наблягам на тях. Нямам търпение карфиола вече да има хубав карфиол на пазара.
за да взема и от него. Отгоре също слагам целина, зранце бахар и няколко зранца черен пипер. И го оставям в страни. Време е да пристъпвам и към маринатата, а именно тя запазва зеленчуците толкова свежи, крехки и хрупкави. Също така ги предпазва от плесен и по-нататъчна ферментация. Ще използвам пикант фикс на доктор Йоткер, сладко кисела, и за приготвянето на маринатата ще ми трябват литър 750 вода, 300 мл оцет и 150 грама захар. По принцип може да добавите и повече захар или по-малко, може да опитате маринатата след като е готова. Но според мен така е идеално, харесаха ми по този начин. Просто преценете според вашия вкус. Сипвам водата в тенджера, включвам котлона. Тази вода трябва да заври. Маринатата ще ври около 3 до 5 минути. Слагам захарта и оцета. Като при оцета е много важно да е 6 или 9%. Не използвайте имитиращи продукти, защото рискувате да не ви се получи туршията. Аз използвам ябълков оцет 6%. И накрая добавям пикант фикса. И сега започвам да разбърквам, като ще бъркам непрекъснато. 3-5 минутки. Нека подправките да си освободят ароматите, захарта да се разтопи добре. Аз направих 3 буркана, но вероятно ще ми остане от маринатата и ще се наложи да сложа още един буркан. Харесваме, че няма стерилизация и мога да използвам каквито буркани имам под ръка. Знаете, когато се стерилизира е хубаво да са еднакви бурканите, за да могат да се притиснат така отгоре. Поне ние така ги правим. Притискаме отгоре, за да не се разместват. Има богато съдържание на подправки. Сол, консерванти. Натриев бензолат се използва като консервант. Именно той запазва зеленчуците толкова крехки и хрупкави. Синапено семе, копър, кориандър, черен пипер, дафинов лист. На мен харесва на вкус. А тези всичките буркани съм ги направила само с едно пакетче от маринатата. Има 5 големи буркана и 5 по-манички. Приготвям тук една кърпа, защото ще слагам бурканите върху нея след малко, като ги залия с маринатата. Намалям котлона и започвам да сипвам в бурканите. Задължително хващайте буркана с кърпа, за да не се изгорите. Желателно е да се пълни до ето това ръбче. Слагам капачката, като баба ме е учила, като завивам капачката на винтов буркан, да връщам един ход назад, да щракне и след това хубаво затягам. Обръщам с капачката надолу и оставям така, докато се охлади буркана. По същия начин процедираме с другите. Разбърквам се така леко маринатата, за да мога да взимаме от подправките. Готови сме! Оставям бурканите така да се охладят напълно, след това ги обръщам и ги слагам в мазето. След 10 дена може да се хапат вече туршиите. Тези тук са на 13 дена, но просто не успях по-рано да снимам. Това беше от мен. Остана ми съвсем малко от маринатата, но след малко имам такива мънички чушки люти. Ще ги напълня в едно малко бурканче и ще ги сложа и тях, за да не изхвърлям маринатата. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се рецептата да ви е харесала. Ще се видим скоро. Чао!